Днес ще разгледаме ето този принтер 413 2006 година. Имахме проблем с климатика. Компресора то включваше, то не включваше. Не можахме точно да хванем при студено време ли го прави, при топло време ли го прави. Когато запалим, климатика тръгва и при изключване и включване, докато е запален, компресора спира. Закачихме го на диагностика, даде грешка B1006, което е сензора за температура на изпарителя. Този сензор се стига последния начин. Трябва да поразглобите малко от таблото. Сега ще ви покажа какво точно сме извадили. Ето сваляме тази решетка, този капак. Тук седи, отпред ще ви я покажа след малко, решетката за е така подобна, която е около кормилото. Сваляме нея, за да можем да стигнем тези болтове. Пада тази, за да свалите решетката също трябва да махнете ето тук два болта отдолу. След това трябва да махнете тази централната част. Виждат се навсякъде болтовете, където я държат. Като извадите всичко това и се открива видимост към радиатора на климатика. Ето положението. Тази пластмаса ви казах, че трябва първо да я дръпнете, за да може да свалите този капак, овалния. И така, самият датчик седи ето тук. Ето го сензора. Много е труден за стигане. Тук не съм сигурен дали ще видите буксата. Да, няма да я видите. Ето. Там в края. Леко бялото. Така. В нашия случай използвахме ето този спрей за такива сензори и го напръскахме през ето този отвор и компресорът тръгна. За сега върви, ще тестваме известно време. Ако има проблем, тъй като реално го даваше като грешка, а не като някакви некоректни стойности, ако продължи да прави проблем, все още не съм сигурен как се стига, но понеже няма абсолютно от никъде къде да се бръкне, за да се извади, ще направим ето така, тук тази пластмаса ще я сцепим, за да може да бръкнем ето от тук и да свалим самия сензор. Реално цялата конструкция седи, отвътре има основа, ето бялото, където се вижда, и реално ляга ето тук. Така че тук един отвор ще направим, за да може да стигнем сензора, защото в противен случай, така като гледам, трябва абсолютно цялата арматура, това, всичко трябва да падне, за да може да се открие видимост до сензора. Това е много разглабяне и се прави по принцип, когато искате да свалите ето този капак тук, за да стигнете до двата радиатора. И така, ако видите такава грешка, по този начин се стига сензора. Пробвайте първо да го напръскате с спрей, специален за такива сензори. И ако не се оправи, вече се сменя.